Бабъл от Канада. Аз съм Леонелс. Леонелс е Бобо 086. 5. Спич тук до мен е Гошо 64. Аз намерих. Сега чакай да си кажа репликите. Или защо където купай си да ми лава? Лава! Палих съм! Лава. Полека. Мога да беше казал, че на тук има лава. Аз купах там. Ти къде купаш, бе? Аз намерих пещера. Къде бе? Е тука. Аз купах тук до сега. Приеми. Бобе ще те бутна в лавата, ако приема. Махни се от лавата, моля те. Не мога, аз тук джампих едно нещо и... Чакай, сега ще ти направя преградки. Тори джамп не съм сигурен дали ще има. Айде. Давай. Румен ми е приел. Приех ти, бе. Я дай пак. А само знаете, аз можах да си кажа репликите, които ги казвам вече за 12 път. Къде ме бутна, бе? Ох. Бобо умря. Не съм. Аз го направих преградка. Сега, чуйте, аз съм Гоши 64, искам да кажа, че в миналия клип на Дено имаше един свичър, това бях аз. Може би се чуете защо ми е променено името. Сега ще ви обясня, защото си купих Minecraft Premium аккаунт и е по-трудно, не знам как да си дълго регистрация, трябва и всякакви такива неща. Аз едва успях да я правя първия път, не знам дали ще успея пак и затова да го правя. Пазете се! Георги, да купай това! Пищиш, бе! Ей, ти знаеш ли Хлебарка. купай? Това значи, че има диаманти наблизо. Виж, 11-то ниво сме. 11-то ниво, значи, че трябва да го правим на някъде. Хайде напред. Хлебарка. Хлебарка. А клипа кога ще бъде качен? Би трябвало днес. Днеска кой сме? Седми. Днеска сме седми. Тя да си пусна ефа. Казах ви да се разкараме. Пичес, Намерих си емералди. И аз. И емералдите ми ги пуска по 2. Един емералд ми го пуска за 2. Ти да нямаш Фортис? Ефективно стримя кирката. Късмет ли? Какво късмет? Не е ефективно. Имаш късмет? Обикновено е ефективно. Кога, как ти ги пуска по повече? Това ги пускаш с Efficiency или Fortress, не помня. Efficiency и Fortune трябва да е. А моите е само Efficiency. Нещо не сте много. Влизайте и грабете в пещерата, момчета. Аз съм до тебе, видях, че откри пещера и затова дойдях. Де сте грабете? Може да няма нищо. Може. Направо няма нищо. Бегайте към Брейнч. Мога да дойдете към мене. Има доста неща. Доста динеро имаш преди. Колко време сме, бате? Еромчик. Много ти пропуска ценни неща. Кой? Не мога да режем стора! Аз ли? Гошето. Аз си хода като изоглавен. Не ти се светя с торжата, не виждаш. Тук има рез. Има. Пак има и блок. Here. И аз съм и Румене. Добре, идвай напред по торжовете ти. Аз имам 52 редстоун. Аз имам един стак и 35 редстоун. Не мисля. Аз 29, защото не... Ема сам сме гого. Ама сме едно сам. 11-то ниво, тук навсякъде 11-то ниво трябва да го правим някъде насам. Да, едно сам. Почваме бренч мейнинг и какво стана? Позволи да мен. Колко мога да ми приемеш? Емералдът.
Открих. Моменто. Добре. Значи 11-то ниво сме и някъде тук ще има диаманти, що ми лава. Значи някой да купее от тази страна ще бъде от тая. Аз съм тука. Аз съм тук. Боби да е по средата, защото... Боби да е по средата. Що? Ей, бешкулица! Не, Боби да е по средата, защото той е среден, а Боби е най-нисък. Аз съм по средата. Аз съм и по физкултура, господина ми нареждал. Иначе трябва да са зад тебе, ама... Оня, сещаш се кой? Аз съм 32. Дай ми малко. 16. Къде си? Не ми трябва точно. Аз купая катмичка. Да, отзад. Аз съм първи. Не си първи. Аз следвам Дадо и му слагам торчове. Даде ми 16 торча някой. Знаете ли какво става, като имате Silk Touch и Fortress? Не, И откриете диаманти. не. Дали Silk Touch, като изкупеш нещо, ти го дава каквото изглежда. Ако изкупеш диамант, ще ти го даде не като паднал диамант, се едно. А, като руда. Да. Пази И се, бе, после Боби, бе! чупиш. И после като да го чупиш, Не, Боби го маха, с да С Форча. И аз имам емералд, не се фокай. С Фортреса ти ги пуска по няколко. Дай го е план. Техния план. Боби, стига се бута в моята половина. И аз не се бутам в тебе. Не си. Нали аз къде съм? Аз отивам в... Гого, Слушам. аз отивам в този сервер, дето ми го прати ти. Good Games. Да. Аз ще сега тук става да се довърши клипа. Ако искаш да ти звънем, щом свършим клипа. Не бе, аз ще остана и аз глас. Айде. Дадо, колко ще го правиш този клип? Ами 15 минути. А сега, на Колко е? колко минути? Ами сега би трябвало да е на 10 сигурно. На колко? На 10 сигурно. А, добре. Сега ще ви Колко кажа е точно нужно? на колко е. Аз намерих дъмо. Горете се през... Не си намерил. Никъде и Добре. да имат вътрешен Да не човек. купай под мене. Затова вика... А събирайте кощото, после да печиме айрона. И да направим торчове. О, Дай да направим торчове. пазете се, обирам всичко. Топа тук аресното. Да, наистина. Той е редстон е полезен. Да, може да си правим машинки. За машинки. Ти поне много знаеш как се правят машинки. Аз не знам, ама. Аз Някой знам. от вас може да знае. Значи е лошо. Сигурно го е това. Аре някой да дойде да светне тук, че стана там. Къде си? Къде си? Аз чупа торчовете. О, Емералд! Пак Къде? го срещна. Къде е много дразнещо? Той е горчо. Верно скиновете много си приличат. Да, бе. Аз какво ви казвам? Аз не мога да ви различа гласа. Да, но как пускаш редстоуна и всичко? Това съм Ай, събирайте кубе. Аз имам. Аз кол не събирам. Защото Може нямам да дърво го в правя. мене си направя точно. Аз отивам в... Абе, ти съм виждала, печеме. Имаме ли печки? Или да правя? Да, имаме само една. Ще правим си една печка. Къде 3 са ни нужни? Щом са ни нужни 3. Ще ги направя. Аз ще ги направя. Георги, Да. ще питам едно нещо. Добре дошли в лагер. Малък, голям лос. Когато играеш в Hypixel, в Hypixel случайно да има Hide and Seek? Кое? Hide and Seek. За първ път го чувам. Да, имам. Защо питаш? Още от тези гори с брадва. Напълно нещено брадва. Теорията ви е напълно грешна. Кое? Това на където е сигурно намирам само айрон и такива работи. Това е горския човек. Не, Да, аз значи на 16-то ниво се открива, но няма да ми повярват.
Речи, служи слушалки. Записите от съществено студио Александра Хамутова, изпълнителен продуцент. Гледай, слушай твоя! Леле, мале. Оле! Ами дадо, ако искаш спри клипа. Не знам, аз се запаля в лава. Не спри го, за да ти кажа готин сервер, в който бъдеш да снимаш. Аз там имам готин хром и Дани сутринта играхме с Боб. Сега казва Double Craft, един Боби ми го прати. Кое? Кой? Double Craft. Не. Имате ли Лаукрафт? Да. Lowcraft, да, Lowcraft. Типа Ми да да играем в него. Брат ми, аз ще играем. Окей. Айде, аз там ви чакам. И аз, Окей. дадо спри